Господин Градев, вие имате доста сериозен опит вече в българския футбол. Нека започнем от това. Как оценяте от гледна точка на агент нашия роден футболен пазар? Да ти кажа честно, аз съм явна ти веднага. Okay. Стана ясно предварителен разговор, че се познаваме много отдавна. Първо, не работя като агент много отдавна, знаеш. Умишлено съм разделил още от 2006-2007 година, разделих при мен работата. Имам си Геннадий Вучков, който е агент. Аз се занимавам само с спортното право още от 2007. Окей. Така, но имам поглед върху работата на най-добрите български агенти, тъй като ги обслужвам, работя с тях юридически и като цяло виждам, че нещата не върват добре. И няма как да върват добре, когато имаш в футболния съюз хора, които нямат нито опит, нито знание. Това ли е основната причина? Да. Основната причина за неуспеха във всяко едно начинание в живота е, когато няма опит, няма и знание. Като събереш хора, които са случайно попаднали на едно място, винаги разруха. Води след себе си разруха. Ще дам един елементарен пример. Ето зад нас може да покажеш един терен прекрасен, на който всеки клуб група би завидял. И същия момент виждаме терените на Локо Пловдив, на Хебър, Пазарджик. Какво ти говори това? Че там има някой, който се занимава, който няма опит и знанията да поддържа този терен. Така и с всичката работа в българския футбол, и организационно, и административно, и спортно. Когато имаш хора, които нямат опита, нямат знанията, виждаш докъде стига спорт. Целият спорт е така. Това ли е причината, основната да не мога да произвеждаме конвертируеми футболисти българи, говоря? Основната причина е, че първо ние нямаме инфраструктура. Винаги всичко започва от инфраструктурата. Още там се е скъсала нишката през последните 20 години, в които Бой Михайлов и Сиен искаха да работят с държавата. А без пари от държавата аз не виждам как ще се строи инфраструктура в България. Без инфраструктура нищо не може да се направи. Всички знаем, Бой Михайлов не искаше да получава пари от държавата, за да не бъде контролиран. Дори той се похвали в една пресконференция, ако не се лъжа, 2017 или 2018, че е много радостен, че целият бюджет идва от други места, но не и от държавата. Но виждаме, че без помощта на държавата инфраструктурата рухна. Това е първото и най-важното стъпало. Следващото стъпало е образованието на треньорите. Тоест, ние още не говорим за самите футболисти. Образованието на треньорите, което липсва през последните години, не се прави достатъчно тези хора да повишават качеството на услугите, които представят. След което говорим за селекцията. Пак не говоря за футболистите. Едно време ходиха селекционери по училищата, масовия спорт беше развит. Дърпахме от училищния двор, дърпахме от площадката пред нас. Идваха хора, които ни предлагаха да запишат да играят в футбол. Тези хора в днешно време ги няма. Тази система е работеща, когато нямаме друг механизъм, с който да привличаме масовия спорт. Това, че трибуните са празни, също е проблем. Това е проблем, тъй като едно време, когато ходихме с родителите си на матч, след това се вдъхновявахме и отивахме да тренираме в футбол. А сега, като ги няма децата по стадионите, да няма и кой да тренира. И стигаме най-накрая до самите деца. И там ние също имаме в момента един порочен практика, електронните средства, телефони, таблети и така нататък, които заемат тяхното внимание. Имаме футболисти, които идват с шофьор на тренировка. Не смятам, че това е възпитателно и дава някакъв стимул на тези деца да учат и да се развиват. Така че страдаме и от липсата на масов спорт. И виждаш, това е една цяла система, която като насякъде нещо не е направено както трябва и затова наражда. И най-важното нещо, защо не може да успее национален отбор? Ако ще да направиш цялата група с футболисти от България, да забраниш всички чужденци, ама отключително и тези от Европейски съюз да идват в България и да пуснеш всеки отбор да играят по 11 българи. Никога нищо няма да постигнем. Никога нищо. Запомни какво ти казвам. Много хубаво, ако прочетете унгарската система и унгарския метод на работа, ще разберете как се постигат успехите на национално ниво. Там има много сериозни инвестиции държавни. Много сериозни, на всяко ниво. Не само държавно. Там взеха пари от Европейската комисия 1 милиард за инфраструктура, което също може да се направи тук, ако има грамотни хора. Това пак е държавна политика и работа на държавните органи. Това е и работа на самите НПО-та, които организират спорта, точно, което пак тук може да се направи от грамотни хора, но ние нямаме такива. Имаме, но те не са в НПО-тата. Връщам се на унгарската метод. Той какво казва? А за да имаш успешен национален отбор, трябва да имаш играчи на международно ниво. Тоест да изграждаш футболисти, които между 18-та и 21-та година да отидат и да играят в големите отбори в Европа или поне в големите европейски първенства. Веднага ти дам бърз пример. Грузия. Имаш Квича Кварацкеля, който ми беше клиент, докато играеше в Русия, който играе на високо ниво в Италия. Имаш вратаря, който Мардашили, който играе в Валенсия. И ето вече отбора почва да се нарежда. Имаш двама-трима, които играят големите първенства и около тях почваш да нареждаш. В България последните мачове, първо заради добрия треньор и второ заради някакви частични успехи, които имаме, и националния отбор почна лека по лека да се вдига. Но ето, имаш двама футболисти, които са второ място в Полша. Имаш шампион на Гърция.
Има шампион на Кипър. Да, не са водещите първенства и затова правиме равенства, не бием. Но когато нашите играчи започват да играят на по-висок ниво, да печелят нещо, тогава започва националния отбор да се изгражда. Тоест ние тук трябва да въведем една система, с която да изготвяме млади играчи, които достигат своето международно ниво, но между 18 и 21 и да бъдат продавани в тази възраст и да почват да играят в големите първенства. Докато това не се случи, няма да се класираме нито на европейско, нито на световно. Радвам се, че имаш, нали, електронна медия, с която да запечатаме това, което казвам, за да си го пуснем някой ден, да видим дали съм бил прав. Окей, искам да питам нещо друго тогава. Защо сърбите продават много по-скъпо от нас? Толкова ли са решили тези проблеми, според теб? Защото при тях пак имаш това развитие, което ти казвам. Освен това, при тях има една известна солидарност. Когато питаш един сръбски футболист или сръбски треньор за друг сръбски футболист и сръбски треньор, те ти казват: страхотен, номер едно, взимай го. И го взимат. Дали става, дали не става, вече отделен въпрос. Като попиташ един български футболист или треньор за друг български футболист и треньор, на отговор ама не готова, не става за нищо. Тоест ние сами се цакаме. И ако събереш двама българи в един отбор в чужбина, обикновено жената на един разбира, че другия получава повече пари, почва да му говори против него. И говорят и от опит. Така че това са все черти, които имаме, които са лоши и трябва да се изчистят. Другия проблем е езиковата бариера. Ние не правим нищо, за да повишаваме образованието на футболистите. Ние говорим през цялото време за футболната част, а не разбираме колко е важно да може да се комуникира. И сме имали, виждали проблеми в миналото, Спас Делев в Испания, виждали сме Тодошко Неделев в Германия. Това са проблеми, които са свързани с езиковата бариера. Докато Киро Десподов говори английски и вижда, че това се реализира. Така че това е важно също. Нека направим сравнение друго. Старата система футболна и спортна със сегашната. Ако можем да говорим сега за система. Старата е минала и не можем да я върнем, от нея може да само. Но тя произвеждаше футболисти. От нея може да вземем само добри примери, но не, ако се върнем към нея, пак ще изостане. Не да се връщаме към нея. Но аз ти казах. С кой превъзходеше сегашната? Старата система имаше масовост. Основата на целия спорт е масовия спорт. Колкото повече деца имаш спортуващи футбол, толкова по-голям е шанса да извадиш качествени състезатели. Колкото по-малко играят, толкова по-малко ти е шанс. Затова масовия спорт винаги е в основата на големите успехи. И ти трябва да търсиш механизми и лостове, за да ги върнеш. Като изграждаш безплатни игрища. Насякъде и страната трябва да има игрища. Т.е. трябва да дадеш възможност тези деца да имат достъп до свободен достъп до тези игрища. Трябва да накажем на директорите на училищата да спрат да заключват игрищата след 6 часа. Те ги заключват и създават проблем. А един баща с дете не може да отиде да играе в футбол, защото училищният двор е заключен. Тоест имаме въпроси, които трябва да ги решим първо от гледна точка на масовия спорт и на инфраструктурата, преди да тръгнем да градим. И в момента не виждам да се работи в тази посока. Какво ще кажеш за първенството? Очертава се интересно тази година. Не. Имаш Лудогорец, имаш Левски, който е във Възход. Първо за мен е абсолютно недопустимо да се играе на такива терени. Значи те отблъскват не само онези, които малкото са останали, ходят на стадионите, те отблъскват и такива като мен, които гледат по телевизията предимно. Макар че днес ме виждаш на футболен мач, нали, в Б група, но той, защото съм поканен от домакините да дойда да гледам и съм много приятно впечатлен от терена, затова ти го споменах и от дея. Терена е перфектен и така трябва да бъде в Б група, ако искаме тук някой млад футболист да израсне. И поне сме на тема Б група, ти кажа, за мен абсолютно задължително Б група се затвори за чужденци. Да, днеска виждаме един футболист тук от ляво, който играе за Ловеч, който първото по време разпиля защита на Себър, донася качество, но този футболист може да спокойно да играе в първа лига. Той е на ниво първа лига. В тази лига трябва да оставим да играят само българи. Ако дойде някой играч от Европейския съюз, не може да го върнем, но той надали ще дойде тук. Тук трябва да оставим само българите да играят и тук трябва да махнем компенсациите за млади играчи. Не трябва да се искат компенсации, защото стигаме до парадокса, че ако вземем играч от Македония или от Реал Мадрид или от Румъния в Б група чужденец, ни компенсации за този играч не дължим, тъй като клубовете в Б група са четвърта категория на FIFA. Но ако го вземем от друг български клуб, трябва да дадем 50 000 лева или 30 000 лева или 60 000 лева за него. Това е парадокс, който пречи на развитието на тези футболисти. И ние имаме все повече футболисти, които се навършват 18-19 и спират с футбол. Дори не ги дърпаме за съдийството, защото това също е едно перо за съдийството. Като някой спре с футбола на 19, направи го съдия. Какво ще каже за Българския футболен съюз? Българския футболен съюз... Георги Иванов управлява от известно време. Не съм сигурен, че той управлява. Не мога да му бъда, че той управлява. За мен лицето Фурнаджев управлява там. Дано Георги Иванов да почне да управлява, но не съм сигурен, че той управлява. След това виждам един управителен съвет от хора, които са далеч от проблемите на футбола. Там имаш три групи хора. Имаш Мила Христова, която е грамотен човек, но е бас пустиня. Имаш Фурнаджев, имаш Карайванов и Ромян Вълков, които вече доказаха 18 години, че за нищо не стават. Абсолютно излишно. И имаш една група от хора, които са там по-скоро по молба на някой друг, които може би са успешни в своята роля. Примерно Изов беше
ректор в НСА, там сигурно е бил успешен в академичната сфера, аз не виждам той какво може да пренесе за, практически за футбола. Имаме хора, един адвокат, успешен в своята професия, имаме успешен банкер, те не носят добавена стойност, за български футбол и не са хора, които са запознати с проблемите. Там трябва да има хора, които са припознати от съответните звена в футбола. Женски футбол трябва да си има свой представител, футболистите си имат свой представител, съдиите трябва да имат свой представител, феновете трябва да имат свой представител. Това са все препоръки, които FIFA и UEFA дават, но тук никой не ги вижда и не ги чува. Тук минават 20 години, докато някой разбере, че нещо такова се е случило. И понеже там липсва в момента експертиза и опит, аз предвиждам неуспех и провал. Би искал накрая да ти питам и за телевизионните права. Телевизионните права има едно много просто решение. Нали, чувам, че сега са намерили някакво друго, дано да са намерили, но за мен има просто решение и то е едно. Юридическо. Лигата, която трябва да бъде отделен орган, отделно акционерно дружество, може да поеме администрирането на първенството и така повече БФС няма да притежава този продукт в своя капитал. И когато предмета на договора вече е невъзможен, тъй като БФС вече няма да е организатор на първенството, договора се прекратява поради липса на предмет. Това е записано в закона за задълженията и договорите. Това е един много лесен начин да се отървеш от този договор и да сключиш нов, а доколкото разбирам, има такава опция в момента и. Опция има, има ли желание? Опция има, желание има, но в момента се вкарват тежки юридически битки, защото не искат да отделят футбола. А отделянето на футбола в една лига е задължително, за да може клубите да оздравеят и да оцелеят. Защото продължаваме да сме свидетели на това как един човек си тръгне и след него потоп. Това не са работещи дружества, а трябва да ги превърнем в такива и единствения начин е, когато те работят заедно за един общ продукт. И това може да се случи само ако има лига. Благодаря.